Гати Митко и да, за всички, както и госпожа Елена Павлова. Заповядайте. Заповядайте. Както се казва, който се труди, получава, нали така? Те цяла година се трудиха и официално получават от Клуб по спортни танци естеденс, грамота за това, че са завършили успешно танцовата година 2009-2010. Моля. Моля, Десислава Андасорова. Не се тръгвайте, стойте тук, има и подаръци, не само грамоти. Афродита Илинова. Може ли малко да отидете назад, за да можем на всички да дадем спокойно грамоти и награди, естествено. Така, елате още веднъж да ви раздадем наградите също. Афродита, гадай. Ето и на другите. Не ги отваряйте, това е изненада. Каролина Данева. Сара Иванова. Зеница Ганчева. Ралица Халдърова. Паулина Пенева. И Симона Ташева. Има още, така че няма проблем. Чакайте само за момент да ни дърсят грамотите. Искам да ви кажа, че тези грамоти са специално с голяма любов подбрани от Гати Митко, мен и госпожа Павлова. И искам да ги пазите, защото са един голям спомен за вас, че вие имате танцови умения и сте ги защитили в тази година. Още малко.